На 2 октомври се навършиха 10 години, откакто от ефира на Българската национална телевизия се излъчват новини на турски език. Всеки следобед всички българи в родната си България сме принудени да слушаме непозната за нас реч именно от тази медия, която ние издържаме. Телевизия СКАТ организира подписка против новините на турски език, в която се включиха над 50 000 души и която бе връчена лично на премиера Бойко Борисов от ръководството на бургаската медия. Обещанието. Благодаря. Аз се радвам и че от думите ви разбирам, че съзнавате, че по никакъв начин свалянето на новини на дадено малцинство не е насочено срещу него. Естествено. В противен случай и моето мнение било такова, и ромите биха могли да искат, и на иврит биха искали български евреи да има новини, и арменците биха искали, така че явно, че има някаква дисхармония, да го наречем, в това, което е взето като решение едно време. Близо година измина от това обещание на премиера Борисов новините на турски език да бъдат свалени от националния ефир. Няма никакво управленско действие от страна на министър-председателя на Министерския съвет по посока на отстраняването на тия новини, на които не е мястото в програмата на държавната обществената телевизия БНТ. И второ, че самото ръководство на БНТ също не е предприело никакви действия по посока на изчистването на програмата си от този ненужен и позорящ програмата факт. Новини, толериращи едно от етническите малцинства в България, новини на език, сякаш специално избран, въпреки че никъде не е, в никакъв документ не се говори за турски език. От 3 месеца Българската национална телевизия, в която работят 1700 служители на щат, е с ново ръководство. Мястото на генералния директор Уляна Пръмова бе заето от Вяра Анкова. Новото ръководство на БНТ прилича на старото. Навръх 20 годишната на установяването на демокрацията в България, 20 години от 10 ноември, старото ръководство на БНТ беше принудено да даде една пресконференция, в която да обясни защо има хора, които се самозапалват пред БНТ в знак на протест, че съществуват новини на турски в Българската национална телевизия. На тая среща стана ясно, че ръководството чака някакъв особен знак свише, за да се отстранят тия неща, въпреки че инициативата за премахването на новините чисто формално може да бъде и на управителния съвет на Българската национална телевизия. Свалянето на новините на турски език от ефира на националната телевизия бе и една от точките в предизборната кампания на партия Атака. Това обаче се оказа още едно неизпълнено обещание. И тук реакциите на лидера на партията Волен Сидеров бяха хаотични. Искането за свикване на референдум си остана само на думи, а вече година по-късно темата абсолютно забравена. Телевизия СКАТ обаче ще продължи да защитава позицията, че новини на език, различен от българския, не бива да се допускат до ефир, защото рискуваме да загубим националната си идентичност.